А сега за мен е удоволствие да се присъединя към госта ни в днешното издание на предаването. Експерта от Енергийна агенция Пловдив Владимир Вълков. Една от темите, които ще дискутираме е дали наистина Пловдив е един от най-замърсените градове в страната. Дали това е така? Здравейте, добре сте дошли, благодаря ви. Радвам се. И аз се радвам, че ни уважихте и отделяте време за предаването ни. Господин Вълков, така вие се представяте на международното изложение есен 2011. 28-ми ще бъде Ден на зелената енергия, в който така и агенцията ще вземе голямо участие, заедно и с съответно други агенции от страната. София, мисля, Министерството на околната среда и водите. И под егидата на Асоциацията на българските енергийни агенции. Кажете, обаче, ние с вас си говорихме преди началото на това предаване. Вие изразихте доста голямо недоверие от към данните, които обявяват и така, които класифицират Пловдив като един от най-замърсените градове. Сега, никой не е сравнявал до сега кой град е най-мръсен. А тогава как се наредихме това понятие най-мръсен е, по-моему, е някакво обществено такова недоразумение, може и журналистическо така преекспониране на проблема. Както знаете, корена на замърсяване на въздуха е мръс. Нали така? Пловдив се замърсява, особено зимно време се замърсява, въздуха на Пловдив се замърсява, това е констатирано, това е измервано, това е доказано, но дали е най-мръсния, никой не може да каже. Данните за 32 общини, общински градове, се събират в Министерството на околната среда и там могат да сравнат общо взето кой е по и кой е най. Пловдив се замърсява над нормативно, средногодишно, по два показател на въздуха. Това са фини прахови частици и азотни окиси. Няколко вида азотни окиси. От гледна точка на тематиката, която ние се занимаваме и тематиката на тази конференция, която предлагаме, зелено отопление и транспорт, е именно отоплението. Това е един проблем, на който се обръща много малко внимание. Всъщност медиите, аз се извинявам, че ви прекъсвам, но медиите, откакто това нашумя като така антикласация за Пловдив, че сме на едно от първите места по замърсяване, медиите доста се занимават с това и в общината се търсиха причините. С вас коментирахме, както и с представители на общината, че всеизвестно е, че един от проблемите е отоплението през зимата с твърдо гориво. Точно така. Другата причина, казвате, в прекалено големия брой на автомобилите в Пловдив. Така че причините да се търсят има много. Причинителите са много и никой до сега не ги е разграничавал кой каква роля. Тоест кой колко замърсява. Колко замърсява, кой в какъв сезон на годината са преобладаващите ролята на замърсителите. И това, което направихме, и то се прави за първи път, поне за Пловдив, не искам да говоря за страната въобще, се разграничиха източниците на замърсяване и ролята им в общия микс, така да се каже, в емисията на въздуха, който се измерва автоматично от две централи в Пловдив. Данните отиват в Министерството на околната среда и в Европа, така че не зависи от общината. Те са абсолютни данни от измервания на емисиите. А нашата роля беше да намерим ролята на емитерите, които влизат в тази общо замърсяване, тяхната пропорция в различните сезони, да предложим една методика за цифрово изразяване на тези съотношения. Или въвеждането също, чрез въвеждането на един немски модел за дисперсионното разпространение на тези излъчвания от различните емитери. Преведете го на език, който ще се разбере от зрителите. Да, без ръцете трудно си помогна, защото сами разбирате, че това става въпрос за въздушни потоци. Имаме няколко вида излъчващи замърсители, като отоплението от печки, от промишлени предприятия и така нататък. Всеки сам по себе си излъчва определени количества. Това получава се един площен излъчвател, защото са много кубини, много обекти. Когато се смесат във въздуха,
всички, които излъчват, да речеме, малки частици или финни прахови частици, вече не може да ги разграничите на кого се дължи. Колко процента от отоплението, колко процента от промишлеността, колко процента замърсителя става един общ. Да, той си един общ. И тогава, когато не направите тия разграничения, както и преди не се е правило, много трудно може да намерите приоритета, върху който да въздействате, за да намалите това влияние. Обикновено това се правише повече емоционално, защото се вижда как се метат улиците, как не се мият, да речем, и се смяташе, че праха е основния, праха по улиците. От доста време улиците, освен че те винаги са се мели, се и мият. От това града ни стана ли по-чист? Напоследък повече се мият, да. Вследствие на тази разработка и на решение на Общинския съвет, общо взето това се прави вече по-често. Но се оказа, че именно този прах на улиците не е най-важният. Тоест не това е най-важният фактор. Болка. Да, не е най-голямата болка. И самия факт, че през лятото ние сме в нормите. Тоест ние сме идеални през лятото и проблем през зимата. Само през зимата надхвърляме нормите за финни прахови частици, а това води до съответни санкции вече на европейско ниво. Колко е нормата за лято? Има ли разлика за лято? Не, няма. Доскоро беше 40 микрограма на кубичен метър във въздуха. Значи тази смес трябва да съдържа не повече от 40 микрограма на кубичен метър, като можеше 35 пъти да се надвиши леко нормата, допустимо, средногодишно. Вече в Европа, тъй като този замърсител е доста опасен за здравето, особено на децата, намали нормата 2 пъти. Вече е 20 от тази година, 20 микрограма. Това предполага много градове в Европа, не е само Пловдив. Това е един така европейски Европа, проблем. което означава извън страната, извън България. Като каже Европа, имаме Европейския съюз. Това е по-лаконично. Много градове в Европа срещнаха трудности с влизането в тези нови норми. А влязоха ли? Някои влязоха, някои продължават да влизат и ще плащат известно време глоби, докато влезат. Значи трябва да се намерят причините. За сега, за Пловдив, основният причинител, над 50% през зимата, това е отоплението от дърва и въглища от населението. Всъщност това е по-големия проблем, отколкото автомобилите и градския транспорт. Определено за тези финни праховите частици. Малко по-други са пропорциите за азотните окиси. И характера на замърсяване, все пак финните прахови частици се разпространяват отгоре върху целия град, докато от автомобилите е на по-ниското ниво по булевардите, основно там, където са по-локални замърсяванията и може би отнесени към хората, които са атакувани от тези замърсители, с пропорциите може да се окаже, че са еднакви. И не е толкова страшно. Какво трябва да се случи сега? Аз, доколкото разбирам, трябва кардинално да се смени начина на отопление на тези, които се отопляват с твърдо гориво. Значи, първият има три направления, възможни. Пловдив има централно отопление. От гледна точка на чистотата на въздуха, всяко разширение на централното отопление е намаляване на емисията, тъй като разбирате, няма как. То е неутрално за въздуха. Другият способ е, колкото се може повече, газификация, тъй като и Пловдив има газ. Но това е една алтернатива, която не е много перспективна. Тя не е много под джоба, като първоначална не само под джоба, тя не е алтернатива, защото е изкопаемо гориво все пак. И вносно гориво. И остана третата и единствена инициатива, така да се каже, алтернатива, това е биогоривата. Много екзотично още, господин Вълков, звучат в ушите на повечето потребители биогоривата. Значи, те звучат екзотично, защото всяко ново нещо винаги звучи екзотично и има съпротивление. Ще ви дам такъв пример. Большинството от училищата, детските градини, домовете за възрастни и така нататък в България, большинството, се отопляват на нафта. Ако се отопляваха с биогоривото, което се произвежда в България,
стойността на това отопление ще бъде минимум 3 пъти по-ниска. Тоест, Значи това е от бюджета, но понеже от бюджета лесно се вземат парите и никой не мисли, че това трябва да стане. Ето ви екзотиката. Тук не е само екзотика, а липса на здрав разум. А първоначалната инвестиция не задължава ли много? Има ли такова нещо? Няма да казвам името на общините, но миналата година има община, която сменяйки стария си пробит котел на нафта, слага нов котел на нафта. Това вече не е... Не е модерно ли? Не е модерно, това е, как да ви кажа, нямам думи. В една песен се пееше. Не, аз не, че ги защитавам, но предвид намалените бюджети на общините, предвид това, че общините кътат всеки лев, може би това по някакъв начин ги оправдава или не? Чакайте, имаме държава, имаме община. Държавата помага на общината в бюджета. Енергийният бюджет на общината, това е нашите бюджети. Нали така? Ако ние трябва да плащаме 3 пъти по-скъпо, за какво говорим? Защо ще държим такова гориво? Колко санкции ще плаща Пловдив? На ден или как се плаща? Не, системата е такава, цялата санкция се плаща от България. Но това е само един от градовете, който е над нормата. Сумирано от всички градове, които подлежат на санкции, които са над нормата и над определените дни, където са надхвърлили нормите. След това Министерството на околната среда ще разпределя тази глоба или тази санкция пропорционално на замърсителите в България. Добре, а като цяло сумата за всички градове, знае ли се колко? Еднократно за страната от тази година е 700 000 евро, еднократно. И отделно са такси за превишение над нормата. За всеки ден. И след това Министерството ще ги удържа от всяка една община или как ще стане? Да, точно така ще стане. Бюджета на една община, той тогава за 3 дена ще замине. С бюджета на една община, например, да вземем това пак, да се върнем с отоплението. Ако аз получа 100 лева за социални помощи, за социални енергийни помощи, и съм социално беден човек, то на такива дават помощи за отопление. Какво ще направя? Ще отида на пазара и ще взема най-евтиното гориво. Повече акъл няма да имам. Ще взема брикети с 30% прах, с ниско качество, защото са най-евтините. Нормално? Да. След това, ако брикетите не ми хареса, ще взема най-евтините, най-ниско качествените въглища. Няма да взема вносни въглища и така нататък. И по този начин ще си поддържам тези глоби за чистотата на въздуха. Защото именно от некачественото гориво идва замърсяването от въздуха. За да ви кажа пропорциите. Ако тези 37% от домакинствата в Пловдив, които ползват дърва и въглища, с 37%, те ползват 52% от цялата енергия за отопление на Пловдив. Ако те сега какво изхвърлят? Финни прахови частици 1600 тона, серни окиси 2200, за мащаба говоря. Много страшно звучи CO2 еквивалент, това цялото за годината. Въглероден двуокис, еквивалент тези така наречени зелени газове, за парниковите ефекти, 150 000 тона. Това е сегашната ситуация. Ако минат същите тия хора на биогориво, ще изхвърлят 400 тона финни прахови частици, 4 пъти по-малко. 500 тона серни окиси, т.е. по-малко, 4,5 пъти по-малко. И 5 пъти по-малко газове, парникови газове. Вие дадохте... Ето е картината. Дадохте пример с социално слаб гражданин, който е отишъл на пазара и си купил най-евтиното гориво. Ако може общината да организира събирането. Изпреварихте въпроса ми. Той сам няма да отиде и да каже, искам да си купа алтернативно гориво или от най-хубавите въглища вносни. Въпросът е общината да организира контрола върху качеството на тия горива, да им помогне с горива. Как да стане? Как да ви кажа, не мога да давам практики от Европа, защото те са толкова далече, че... Но, например, неотдавна бяхме на посещение едно в Швеция, ни показваха една такава кооперативна, имам предвид и общинска,
централа за отопление на чипс и на пелети. Те заедно с общината, заедно с нещо като акционерно дружество, публично-частно партньорство, изграждат тази централа, изграждат мрежата и когато я развият, създадат потребителската мрежа, я продават. И казаха, че печалбата е 2,5 пъти. Тоест, те по този начин си влизат в пазара и излизат от пазара. И със своите хора, и със своя бизнес местен участват. И общо взето, което беше очудващо за всички, от правителството не са искали никаква помощ. Тоест на какво разчитат? Разчитат на здравия разум. Здравия разум пари няма да изсипе отгоре. Да все пак разчитат на нещо. Откъде са тези пари, с които са построили тази централа? Може би някакви програми, хората там разбират кое е смислено, че в бъдеще ще им е по-евтино и действително им е по-евтино. Те сега плащат по-малко. Те са били на газ преди. И ни показаха как стоят газовите им инсталации като резерва. Ако нещо гората се свърши, което в Швеция не може да се случи никога, ако гората се свърши, те ще си пуснат газта и си направили сметка. Там просто си правят хората сметка и когато общината звънне на хората, те вече знаят, те участват в цялата работа. И затова ви казах, общината заедно с местния бизнес и изграждат централата, след като я развият, я продават вече по-скъпо. Защото иначе... Ето го, здрави разум. Там не им дават програми, грантови програми нямат. Ние поне това можем да ползваме. Каква е възможността всъщност тези грантови програми, които можем да ползваме? Например, сега в програмата за земеделските райони, укрепване на земеделските райони, особено така наречените земеделски общини, малките, те могат да ползват някои част от програмите за производство на такова дървесно гориво. То не е просто от гората го взимате, това е суровината, но трябва да се направи гориво. Могат за енергийна ефективност, за възобновяеми източници. Тоест, порядъка на 200 000 евро, да речеме грант, ако вземете, това е един доста добър проект за една малка община. Ние сме голяма обаче. Пловдив е голяма. Пловдив може да вземе много пари и такива малки, например, проекти за правене на малки подцентрали да се включат, да речеме, в общата мрежа на ИВН. Може и това да се прави. Има такъв един пример даже в Пловдив. Тоест може да се намери начин. Кажете обаче, аз не съм бизнес съветник, все пак, но има начини, защото след като го правят, в момента в България има след като става, 60 000 тона производство на дървесно гориво. Основната маса се изнася в Италия, за съжаление. Значи ние изнасяме наше национално гориво от национален ресурс, внасяме нафта отвънка. Имаме горивото, имаме всички видове котли, и то много фирми, различни котли, т.е. които изгарят с много висок коефициент на полезно действие това биогориво, над 90%. Цялата печалба идва от това, именно от тази разлика на ефективността на изгаряне. Това, което в момента населението гори, средно е под 50% коефициент на полезно действие. И само една цифра искам да ви кажа. Хората, които горят дърва и въглища в Пловдив, за един среден апартамент използват около 13 мегаватт часа енергия. Тези, които са на парно, са около 9-10 мегаватт часа. Тоест 3 мегаватт часа на сезон, 30%, хората го пускат в комина и ето защо са тия цифри. Всъщност те не се отопляват много, така ли? Ако те изгаряха всичко 90-95%, няма да има изхвърлянията такива и ще тая топлина да е вътре и те с 30% по-малко гориво щяха да горят. Аз така го разбрах, че те се отопляват в момента с некачествено гориво, освен това стоят на студено. Правилно ли съм разбрала? Той човек не може да стои на много студено. Нали? Поносимо студено. Това е технология, това са печки, камини и нататък, котли стари на твърдо гориво. Това е технология на 19 век.
Какво трябва да се случи, за да... честно казвам, на мен не ми се вярва, това е за да стане изведнъж. И вие си говорихме, нещата стават бавно в цялата Сега ще ви страна. кажа какво трябва да се случи. Какво? Малко емоционално. Ако вие построите предприятия за производство на електроенергия от биомаса, от това биогориво, вие получавате преференциална цена на електричеството. Но ако произведете топлина от същото това гориво, вие не получавате нищо. Нали разбирате? Ако произведете електроенергия от фотоволтаична централа, вие получавате много преференциална цена, много пъти над обикновената цена за електроенергия. Ако произведете топлина, не получавате нищо. Вие казвате, ако произведете, но това към кого е ориентирано? Към тези хора, които са социално слаби и ползват какво беше безплатно гориво за отопление. Те какво трябва да направят? Когато произвеждате електричество, вие го да пускате и то всички снабдява. Нали така? После то се губи по мрежата. А когато трябва да организирате съвременното отопление, вие трябва да говорите и да работите с всеки човек по-отделно. Това иска много труд, много... Това са фактически функциите на нашите агенции, както Енергийна агенция Пловдив. Вие можете ли със всеки един от тези потребители на твърдо гориво да се срещнете и да го убедите, че той трябва да мине на алтернативно гориво? След като можем да съберем информация с анкети от 1300 семейства, това значи, че ние отдавна сме направили тия контакти. Какво включваше тази анкета? Кога я правихте? Пълна картина за това с какво се отопляват, с какви уреди се отопляват, колко броя средно е едно всички квартали на града? Всички квартали, разхвърлено по целия град, по всички райони имаме информация. Столипиново минахте ли? Минахме го квартал Изток, той не е Столипиново. Столипиново е квартал в района. Може би там се отопляват и на твърдо гориво? Да, разбира се, разбира се. Там имат и други пакости, но те са, така да се каже, периодични, да си ги знае общината. Горят покрай Марица отпадъци, които също допринася за това, но все пак това е точков източник. Единичен случай, може би. Какво сочи тази анкета в крайна сметка? Хората имат ли някаква нагласа да се променят нещата? И към какво? Не, хората основно на въпроса какво се нуждаете още, от пари ли казват? Достига, не само от пари, от информация. Информация им липсва. Информация не им достига. Какви са цените, каква е разликата, как ще се спечели, ако се смени, например. Аз лично до сега съм използвал, да речем, тези климатици, електроенергия. Те не е много ефективна за отопление, за охлаждане, да. Но мисля да мина на камина, домашна камина на пелети. Просто е по-евтино, по-комфортно е, по-хубава топлина е, жива светлина е. Няма да ми се разсърдите, ако кажа, че вие, като ви гледам, можете да си го позволите. А хората, които са на твърдо гориво, какво трябва да направят? В момента явно те са големия проблем. Те са проблем, не е големия. Големия проблем, когато тия 37% от домакинствата половината минат. 37, това значи, това са някъде към 50 000 семейства. Представете ли си? Те 50 000 не са толкова бедните. И някак се получава, че... Значи и бедността не е проблем. Малък процент е. Всички бедни да ги промените, няма да окажете влияние, защото 50 000 семейства са това. Да ви попитам, понеже времето ни... Първо да кажа, че наистина беше интересен разговор. Надявам се така да сме заинтригували вниманието и да ви попитам... Аз надявам, че не е много артистично стана, но... Колкото по-артистично, толкова по-добре в крайна сметка. Нека малко емоция да има, за да тръгнат нещата и да се понамалят тези цифри, за които говорихме. Но има ли някаква роля и възможност от община Пловдив, да речем, тя да направи такъв синхрон с вас, че тези помощи за твърдо гориво да бъдат променени в помощи за нещо друго, някакъв друг вид гориво? Има надежда. Първо, община Пловдив възложи тази разработка на агенция. Аз знам, че работите заедно. Това значи, че първата, така да се каже, крачка е направена. Това е този труд, който ние представихме като отчет на Общинския съвет. Направена е първата крачка, защото предишният ни опит с общината, съвместен опит, беше преди повече от 10 години,
когато правихме една система за управление на качеството на услугите. Щом като сме го направили, по-нататък ще продължим да го правим. Е поставено това началото. Началото е поставено. Добре. А да спрат споровете, че не е верно. Кое? Защото че не са верни данни, защото се дочува някакви такива съмнения. Да, лятото го няма, ама зимата го има. Зимата проблема И ако някой се съмнява във верността, да заповяда, ще му покажем и методиката, и анкетите, и ще се убедят. Нямаме никакъв интерес да лъжим. Добре. Аз предлагам така да приключим. Темата ще продължим в сряда. Всъщност това е вашия ден, деня на зелената енергия. Аз там имам една презентация, също по-подробно ще покажа и данни, и ще разкажем, ще има и дискусия. Може и да се доизясняват тези И неща. накрая ще има и наградени, нали? Но за тях в сряда ще разберем повече. Това е по един друг проект, да. Добре. Много ви благодаря. Наистина беше интересен и полезен разговор. И ще продължим още веднъж. И на зрителите да е било интересно. Надявам се и аз. Надявам се и аз. Благодаря ви, уважаеми зрители. Наш гост беше експерта от Енергийна агенция Пловдив Владимир Вълков.